Днес повечето от съвременниците ни знаят може би две неща за 3 март. Първо, че това е денят на освобождението на България и второ, че всяка година го отбелязваме като национален празник. Има обаче и един друг поглед на този ден. И то е, че това е датата, която бележи началото на новото. България получава възможността да започне отново и да се доближи до Европа. Та, приятели, днес на 3 март предлагам да разгледаме 5 факта от освобождението на България. Между другото, вече са качени още 4 класации, всяко от които ще бъдат публикувани през следващите недели от месеца. Така че абонирайте се, за да не изпуснете някое. И нека да съберем поне 150 лайка на това видео. А сега приятно гледане! Номер 5. От кога всъщност Денят на освобождението е национален празник? Денят на освобождението на България е национален празник на България от 1991 година. Празникът на освобождението на България, 3 март, за пръв път се чества в Велико Търново на 3 март 1879 година. 2 години след освобождението, през 1880 година, 3 март се чества в София като ден на възвишението на престола за император Александър II. От 1888 година празникът започва да се празнува като ден на освобождението на България от османско владичество. След 9 септември 1944 година празникът спира да се отбелязва като официален и е обявен за шовинистичен. Той започва отново да се отбелязва всяка година с решение на Политбюро на Централния комитет на Българската комунистическа партия от 1978 година. Номер 4. Подписването на Сан-Стефанския мирен договор. На 12 април 1877 година Русия обявява война на Османската империя след съгласуване с великите сили. При тази вест българският народ се вдига с готовност срещу вековния поробител. Почти година след това, на 19 февруари по стар стил или 3 март по нов стил, 1878 година в малкото градче Сан-Стефано е подписан предварителен мирен договор. Той гласи, че България става автономна държава, в чието граници влизат географските области Македония, Тракия и Мизия. Клаузите на договора били справедливи за българския народ, защото възстановявали държавната независимост и обединявали българите в границата на една държава. Номер 3. На Берлинския конгрес решенията се взимат без България. Опасявайки се от една голяма нация на Балканите под руско влияние, Австро-Унгария и Англия налагат ревизия на Сан-Стефанския договор по време на Берлинския конгрес през лятото на 1878 година. Берлинският договор разпокъсва българските земи на 3 части. Македония и част от Тракия остават границите на Османската империя, Източна Румелия и княжество България. Тези решения се взимат единствено от 6 велики сили – Англия, Австро-Унгария, Германия, Италия, Русия и Франция. Както е известно, заседанията се ръководят от германския канцлер Ото фон Бисмарк. Любопитно е да се отбележи, че екзарх Антим, който е бил свален от поста си и заточен в Мала Азия по решение на Високата порта още на 14 април 1877 година, още преди началото на конгреса отправя молба към руското правителство за изпращане в Берлин и на български делегат, но лично канцлерът княз Горчаков отхвърля тази молба, поради което в германската столица има представители на Румъния, Гърция, Черна гора и Сърбия. Така България остава без представител на този съдбоносен конгрес. Номер 2. Истинския връх Шипка. Истинският връх Шипка се намира на север от главното било и превала на прохода и на запад от шосето на около 300 метра северно от съвременния паркинг и ресторанчетата около него. Висок е 1232 метра. На този връх се е намирало главното командване при отбраната на прохода. Върхът, където се намира днес паметникът на свободата, се е наричал връх Свети Никола и е висок 1326 метра. По времето на социалистическия период е имал практика много градове и исторически места да се преименуват. И връх Свети Никола не е пощаден. И през 1951 година с указ му е дадено ново име – връх Столетов, на името на генерал Николай Столетов, командирът на Шипченския отряд. Това не е имало нищо лошо, но по незнайни причини през 1977 година комунистическото управление отново решава да преименува името на върха, като уж връща историческото му име Шипка. Но става истинска бъркотия, защото връх Шипка вече съществува и с това преименуване всъщност с едно и също име се именуват два различни върха. Коя умна глава е сторила тази глупост, не е известно.
но след като се разбира за грешката, на истинския връх Шипка се дава също ново име – Малка Шипка. Така че днешният връх Шипка е изкуствено преместен с около 1 км на юг и е поставен на мястото на връх Свети Никола. Типично за българските абсурди. Номер 1. На къде да гледа лъвът? Според първоначалния проект на паметника, на върха на пресечната пирамида е трябвало да се постави огромен бронзов лъв, който да гледа на север. Лъвът бил вече отлят в Софийския военен арсенал, но именно този 8-метров лъв създал много проблеми на авторите на проекта и на българските правителства по време на строежа на мемориала. Самият лъв бил изготвен от 28 бронзови черупки с общо тегло от 28 тона. Трябвало да се пренесе на върха на части и там да бъде сглобен като пъзел. Мулята и Катъри изтеглят лъва до заветния връх. И тъкмо когато работниците умуват как да го качат на кулата, румънското правителство остро протестира. Не може българският национален символ да гледа на север. Това намирисва на териториални претенции. Отсичат властите, които вече са заграбили Южна Добруджа. Възниква сериозен политически натиск от страна на румънското правителство. Тогава Министерският съвет се е събрал и решил лъвът да се обърне на юг. Архитектурният проект го е позволявал. Веднага след тази стъпка обаче едновременно реагирали Гърция и Турция. Все още били пресни спомените от Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война и всички гледали на България с лошо око. Намеквал се, че с този акт българите търсили реванш на Ньойския договор. По този международен натиск от Румъния, Гърция и Турция, нашите политици вместо порито да отстояват позицията си, се прекланят в кръста и свалят лъва от върха на паметника и го поставят на козирката над главния вход от северната страна, при това обърнат на запад. Сега мълниеносно реагирала Сърбия. Дали пък българите не търсят някакъв реванш за Македония и западните покрайнини? Сръбският посланник дори връчи официална нота на външното министерство. Погледът на българския лъв на запад преча на двустранните отношения между двете страни. И така, пак се събрал Министерският съвет и накрая било взето решение лъвът да гледа на изток, откъдето са дошли освободителите. След това решение, българите приели всичко на майтап. Те са шегували, че лъвът гледал към Черно море, защото рибите в него са неми и не могат да протестират. А кабинетите на двама министри се занимавали с въртенето на лъва в различните посоки на света. Така строежът на прекроеният паметник продължава отново през 1931 година. Трябва да се постави фигурата на лъва над главния вход на вече построеният паметник и да се направят окончателните довършителни работи. Честит 3 март! Ако ви е харесала класацията, ударете лайка, абонирайте се с камбанка и споделете в социалните мрежи. Чао и до нови срещи!